Да, да вземем документиране. Айде, сега ще гадам, да видите. Ето 6. Гледай как гърмим всичко. Аз съм капитана, не 6, 8 ще кажа. Всички чекат. 10. Аз съм. Няма кът за 2 много. Защо може за 3? Казвай църво. Поток. Потока? Не. И как вода не е поток, бе, човек? Течение. Добре, шах да си Марс, няма вода, чак. Ясен дърветата има нужда от вода. Ама нямаш право да му казваш. Ясен, шах да го позная, ама нямаш да му знае Марс. Потока на кого е? Нашто ли? И Марс, вода, няма как да ги обвиня. Потока нашто ли? Всички са гадни думите. Марс, Марс няма потока. Вода. Що ми деш карти? Не съм бил, ама това карти. Карти, добре ли са? Това, а как се чувстваш? Копелен. 3 на 2. Много лъжи, 3 на 2. Вие ще като лъжим губим. Абсолютно. Който копае гроб, нали знаеш какво става? Бяхме честни ги мачкахме. Сам падат в него. Защото са фокусирахме. Дай да му ставим. Давай тук сега. С крайната филия Майя и Ава. Върху пържолите ще ги сложим. Защото тук съвсем няма. Иначе ние може да? Извинявай. А джин можеш? Искаш? А? Джин искаш ли? Не, мерси, нямаме така. Само една чиния. Една? Да, една. Има една чиста. Първият играч беше първата карта от купата. Не, тъй, дай аз набору ще го направя, ти много хубаво го четеш. То така пише на стена, но беше много по-хубаво.
цигара, ще си върши са нага. Interesting.
ми, че има религиозни неща. Християнски. Да ги прочетем и да ходим. Са важни послания. Има е някакъв пирон. Гли, какво са направени дъските са лакирани? Щупи си крака зверски, нищо не му помагаше, той е търпист и почна да съм мокър. Никакви църкви, само четеш бизнета и сам. Bye.